Професор Тодор Кантарджиев е тук при мен вече, както ви обещах. Здравейте, професоре. Христос воскресе. Воистина воскресе. Как ви изглежда политическата ситуация, преди да подхванем здравите? Ами много избистряща се. Избистряща се. Имате оптимизъм. Абсолютно. Трябва да бъдем оптимисти, защото това ни остана. Добре, задава се редовния кабинет. Някога ще дойде. Абсолютно. Стабилност, всичко ще се оправи. Добре. Здравните теми. Защо ви поканихме? Прибирам веднага усмивката, защото като чуем, че се задава нов щам на COVID-19, малко или много след двугодишната пандемия, в която се намирахме и всички хора, които загубихме, малко започваме да се страхуваме. Не знам дали има обаче основания, затова решихме да ви поканим. Индийски вариант идва у нас през май. Да не би да е дошъл обаче вече. Ами той, да, той дойде. Това миналата седмица предупредих. Това е един щам, който тръгва от Индия. Той е подвариант. Подвариант на тези така наречения XBB. Подвариант, казва се XBB 1.16. Даже дадоха му едно интересно име, Арктурус. С какво е характерен? Причинява конюктивит, особено при децата. И може да кажем, тъй като излезе преди няколко дена, данните за секвенирането на пробите от България на коронавирус, че вече го имаме в България. Къде? Много интересно. Имаме го от секвенираните материали, се доказа в област Смолян. Смолян, там от една трета от материалите са, не много малко материали, знаете, да, вече не се изследва в нашата страна, но една трета там са от Смолян с този за първи път доказан вариант, казваме го XBB 1.16. Те преди 6-7 месеца бяха казали световните експерти, че варианта XBB 1.5 ще ни залее, не ни заля, само около 26% от този вариант предишния са в нашата страна. В щатите не е така. В щатите 70% от болните, но щатите се изследват много. Данните са от Центъра по контрол на заболяванията в Атланта. Вчера ги публикуваха хората. 70% са този вариант 1.5. 5, а 7% е този 1.16. При нас 1.16 се появява за първи път. Разговарях с колегите от Смолян. Много леко минава. Леко минава. Може да се разболее цялото семейство от малките деца, родителите и бабите и дядовците. Минава леко за няколко дена. Характерно обаче с възпаление на очите. Слава Богу, един-два дена, три дена, на четвъртия минава, защото ако беше това, което очакваме, всяка година го има аденовирусите да причиняват, то тогава е една тежка инфекция, 5 дена едното око, след това и другото око, но при коронавируса, неговите варианти, както казах преди 3 години, ще става лесно да се заразяваме, но лесно да изкарваме заболяването. Никакъв имаме ли имунитет паника от тези ваксини, които, сега, които се имунизираха? За имунитета е много интересно, защото в началото вируса беше еднороден, беше смъртоносен, беше опасен. Тогава ваксините действаха така добре, преди 2 години и половина, 3, че предпазваха от заразяване. Сега ваксините могат да не те пазят от заразяване, правят да изкараш по-леко. Именно затова в момента обективни експерти, неповлияни от фармацевтичната индустрия, казват следното. В големи държави, като Съединените щати, се обсъжда хора над 65 годишна възраст, хора с хронични заболявания, хубаво да си направят поредния бустер за подсилване на имунитета. Защо? Бустера първо трябва да е с ваксина, която да съдържа и възможност за предпазване от омикронския вариант, защото това, което ни бяха обещали преди 3 години, когато Европейската комисия купуваше огромно количество и заявяваше ваксини за нашите страни, беше на 100 дена, ако се промени
масовостта и някакъв друг вариант, избягваш ваксините, дойде, за 100 дена ще имаме нова ваксина. Видимо, това не става, но ваксините, особено ако е така направена реимунизацията, за 5-6 месеца пази така, че да не боледуваме тежко. Сега, в момента активните хора, здравите хора, младите хора не боледуват тежко. За няколко дена, дет се казва, няма никаква опасност, нито натоварване на здравната система, нито заплаха някакво за здравето. Но хора, които са с имунодефицити и възрастни хора, хубаво да помислят. Сега, лично моето мнение, да, ако иска да го чуят хората, е, че тъй като ще намалее коронавируса много рязко следващия месец, особено с затопляне на мревенето, това да си го обсъдат хората за есента, евентуално кой иска да си направи следващото обождане. В този ред на мисли, то от една страна знаем колко ниско беше желанието на хората да се имунизират. Ами хората бяха заблудени. Отделно, и плашени. Здравното министерство каза, че иска да намалява поръчките за тази година. Много от тях са бракувани вече пристигналите ваксини. Ами много, защото свръх много са. Та говориме за милиони застояващи ваксини. И това, тази храброст, която прояви нашия здравен министър на съвет на министрите на здравеопазването на Европейския съюз, постави тези въпроси. И слава Богу, защото ако си сам и останеш сам си мишена, слава Богу, веднага беше подкрепен от министър на здравеопазването на Полша, който му беше на гост преди седмица и нещо, и от други здравни министри, така че този въпрос мисля, че трябва сериозно да бъде поставен, защото да даваме едни излишни пари за едни ваксини, които знаем, че нямаме нужда и няма да ги слагаме. Да, професоре, да ви попитам обаче и още нещо за COVID-19 и вече да минем на другите в момента върлуващи вируси. Айде, върлуващи, бе. Добре. Бе, нормално вируси, 2-3 пъти повече от нормалните години ги имаме, сега, но... Прави впечатление, че се увеличават като че ли случаите на COVID-19 през последните седмици. Да, през последните седмици се увеличават случаите. И ми прави впечатление, случаите, че има и смъртни случаи. Има и смъртни случаи, и ще има смъртни случаи. Сега, на сайта на Националния център по заразни болести, това още по мое време, на първата страничка, в дясно горе, има една стрелкичка. Тези, които не им се чете или не могат да четат, ако стрелкичката е нагоре, значи се увеличават случаите на COVID. Ако е надолу, слава Богу, намаляват. В момента се увеличават случаите на COVID, въпреки на какво са дължи, че не се изследва. Да. Ами, сега ще ви кажа. Първо, празниците, които бяха в климатични условия, лошо времето, и великденските празници се събираха хората на закрито. Това е единия проблем, според мене. Да. Втория проблем, че доста други вирусни инфекции, които предполагат така организма да стане податлив на инфекция. И второ, тези новите варианти не са смъртоносни, не са така тежки за изкарване, но пък много лесно се предават и обикновено цялото семейство гърми. Докато преди 3 години, когато беше смъртоносен вируса, като се разболее член на семейството, знаеме неговия партньор или родител 2, 40% е вероятност да се зарази. Докато сега заразили се с някои от новите варианти член на семейството, очаквайте и другите да се разкихат, а ако е новия вариант и да им се зачерват очите за 2-3 дена. Какво друго срещаме? Не върлува, да не използвам. Да не върлува, да не върлува. Ами, гледайте, от нормалните години имаме 3 пъти повече случаи на варицела. Защо? Защото 3 години поради мерките за ограничаване на COVID много малко хора се разболяваха, много малко деца се разболяваха. Скарлатината и тя ли за това зачести? Като... Не, скарлатината е друга причина. Дай първо варицелата. Значи варицелата не е опасна за малките дечица, които боледуват 3-4 дена. Много рядко са при тях осложненията, пневмонии и други възпаления на нервна система. Много рядко. Но когато се разболее едно дете и мама и тате не са боледували, както има такава вероятност, при възрастните по-тежко минава, осложненията при възрастните са много по-чести, но при възрастните, когато се яви варицела, си има лекарство. Антивирусно лекарство, което започне да се взима с първите прояви на първите мехурчета по кожата,
много бързо овладява нещата. Варицелата не е опасна, когато се познава добре. Скарлатината. В момента, последните 3 седмици, има рязко намаляване на броя на случаите от скарлатина. За скарлатината може да кажем, случаите намаляват, защото подсетихме, успяхме да се организираме и благодаря на свестните мас-медия, включително и на вас, че можах да направим така, че да кажем на лекарите, чакайте сега, скарлатина, ангина, скарлатината си е шарка. Честата проява на този микроб, това е ангината. Трябва да се лекува правилно с пеницилинови антибиотици. Лошото е, че са най-евтините и колегите ги бяха позабравили и избягаха. Носителство на стрептококи, причинителите и на скарлатината, и на ангината. Носителството в гърлото има бързи тестове. 12 лева е бързия тест. Училищни колективи. Имах среща с всички сестри в училищата в София, а преди това с директорите на яслите. И там се обяснихме. Прави се тестове. Децата, които имат стрептококите в гърлото, взимат 10 дена пеницилинов антибиотик. Нема опасно. И всичко започна да намалява рязко. Професоре, благодаря ви за това, че бяхте тук. В едно изречение, ако трябва да дадете един съвет на нашите зрители, здравен съвет, какво да си хапваме и пиваме сега през това хубаво време. Традициите на българската кухня, традициите на българския народ, проветрявайте, мийте ръце и има ли възможност децата и младите да са на отворени прозорци и навънка, използвайте го. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден за днес, но не само за днес, а и за цялата седмица. В понеделник с нови сили, усмивка, вярвам да се видим отново и да бъдете в нашата компания. Хубави и топли събота и неделя!